аз снимай само торта. Защото брат, аз снимай само торта. Ето го денника. Махай, мамо, махай на тачи. На колко си годинки, бе? На колко годинки си, мамо? На колко ще станеш? На една? На една. Айде покажи едно пръще. На една? Ето бе. Айде покажи една. Една годинка. Айде на колко годинки? Покажи на колко годинки ставаш. Айде покажи, мамо. На една? Жега. На една? На една. На една? Това нагоре. Колко годинки ще станеш? И сега ще ще. Я да видим тук бебецата. Така отблизко да може да ми изрежат. Маретки, ела ти в сърдата. Да, бе, да, само брат искам да снимам торта. Та-та-ти-ти-та-та-та. Да. Какво правиш, Марти? Та-та-ти-ти-та-та-та. Духай, лампичка. Та-да-да-та-та-та-та. Айде. Пали сега. Пали да видим юнака дали може да за такова свеща. Сега младен да видим как ще духа свещичката. Айде, мамо, можеш ли да духнеш свещичката? Чакай да снимам. Чакай да къде да дойде тук? Аз ще съм мръкна. Ела да ми Ще оставам да снимат на става. Извинявай, Любче. Ти-ти-ти-ти-ти. Ето. Айде. Айде, духай, мамо. Айде, пожелай. Айде. Ми си нещо. И какво честит рожден? Гледай там. Айде, духай свещичката. Духай. Духай, Димо. Айде, духай. Помагай на младен. Помагай. Помагай. Айде още път. Тя те дете. Айде, браво, браво. Ето сега е духа. Как се духа? Той с носътка, бе. Браво. Я да стани да снимат с торт. Айде, застани. Снимай. Съберете само. Айде. Айде, другите. Вани, ето. Ето да стани, Вани. Дини. Дайте ми, я ми покажи, че е лак тук. Другото детенце. Я го. Още. Аз ще ги щакам. Не, ако искаш брата или да Фани го. снимаш торт. Бързо си, бе. Виж, мамо, виж всички духат свещичката. Айде, прегръща да те помага. Мамо, гледай какво става. Ивани го бе духат. Той е духа, ама. Марко! Гледай кой снимаш. Гледай натам. Айде, гледайте нататък. Айде. Чакай да извинете. Да помогне на Леля за да бъде. Кой снима? Гледай. Айде. Там снима. Айде. Кой снима? Айде. Мама си на ден. Айде. Снимаме. Готове. Айде, слизайте. Ще режеш ли сега? Да. Айде да се Ако искаш аз да... Или ти си Не, не, това е съобщение. Копай! Чакай да го снимам. Рожденника! Ела, виж, мамо. Ще слезеш, ще духаш ли? Какво ще правиш? Няма да държа. Аз не съм сигурна, че ще успея. Рожденика. Той се измори просто, защото играе с Играе много децата. тъси. Те играят. Като не е изпинкал. Шука. Гледай, тук детската градинка. Бей, бе, защо ми тук на терасата ще изкарам? Изкарай, ще нарежа аз. И гъбите се изкръстя. Всичко. Ама другото виждам. И гъбите са. Рожден ден! Рада се ми да го храниш. Добре, добре. Тен. Дай да прибери тортата, мамо. Иди за район. Айде работата. Ето го!